Тази седмица при нас е Кети Райкова. Здравей, Кети! Здрасти! Ко правиш? А, ми нищо. С тебе снимам. Значи всички, които ги покавам при мен на гости, ги питам къде са завършили актьорско майсторство. Еми, в НАТВИ съм завършила актьорство за драматичен театър в класа на професор Маргарита Младенова. 2018-та, миналата година. Аз съм току-що завършила. И веднага те поканиха във филм на Иван. Аз го снимах последната година. Още не бях завършила, когато... Когато ти се случи филма. Добре, значи ще я те питам иначе някъде друга да си играла, ама ти не си имала време. Ами снимала съм късометражни филмчета в НАТВИ, студентски работи много. Да, и... да. Е, те са си в процеса. Всички сме снимали. В процеса си, да. Аз обикновено играх труп по тия филм. Добре. Не си играла някъде по сериал? По сериал не. Снимахме пак студентска работа, един късометражен сериал при Щангистите. Но то пак беше дипломна работа на едно момче. А, звучи интересно. Не е било нещо за V-Box или нещо за... В YouTube го качват и по БНТ го излъчваха. Е, би супер. Да. Добре. Ще го потърсим, ако го има в YouTube. Има го, има го. Как се казва? При Щангистите. Тогава за театър ще си говорим повече. Ами да. Разкажи ни за театъра сега. За театъра... сега в момента възстановяваме дипломното си представление Сън в лятна нощ. Февруари месец ще го играем в Младежки театър. И общо взето с това в момента ми е запълнено времето. Кой е режисьор на това? Маргарита Младенова и Албена Георгиева. Да, и ти играеш там? Аз играя Титания. Титания? Да. Добре. Главната фея. Разкажи нещо повече. Интересно ли ти е? Ами да. Някакси сцената е едно много, много хубаво място. Аз там се чувствам най-добре, когато съм на сцената. Там може да изживееш неща, които не могат да ти се случат в живота обикновения. Някакси там е нещо повече. Енергията от публиката също. Енергията от публиката, да. Много е хубаво, когато залата притихне и усещаш как нещо различно им се случва. Изкарваш ги от целия бит, в който са, от това, че се бутат по трамваи, имат гадна работа. И в един момент ги виждаш тия хора как нещо друго, нещо хубаво им се случва. И това, то заради това е цялата работа. Не съжаляваш, че завърши актьорско майсторство? В никакъв случай. Даже съм щастлива и се надявам да продължа да се занимавам с актьорство. А сега само с това ли успяваш да оцеляваш или работиш и нещо друго? Ами за сега само с това. Браво, но си смела. Ами да. Пожелавам успех в това представление, което, защото ти кажа подготвяме, до то кога ще излиза. То всъщност ние вече сме го играли в НАТВИ, с то не е дипломно представление. Разбрах то дипломно, но кога ще излиза, приема с билети да го гледам. На 5 февруари ни е сложена дата за първо представление, премиера в Младежки театър. Заповядайте, хора, това е съвсем скоро. Всъщност на филма на Ничев ти играеш жената на един от главните герои. Да, Дафина. Дафина ли ти беше? Да, Дафина. много хубаво име. Аз го харесвам по някакъв начин, защото е различно, не е стандартно име. Там обаче някакси условията, които ви бяха поставили, са много крайни за вашите герои. О, да, много крайни. На мен ми беше не трудно, но ми беше много интересно да допусна, че защото Дафина има две деца, най-малкото. Да. И аз този опит го нямам в живота си. Тя най-вероятно е малко по-голяма от мен. И ми беше много интересно да се видя в този образ. И изобщо те живеят много бедно, тия хора. Как един такъв човек... Защото тя, въпреки цялата беднотия, въпреки това, че едва се изхранват, има някакъв живец в нея. Тя не е от тия унили хора. Някак се успява да се съхрани в цялото това нещо. Да, аз това ще я да кажа. Не само, че са двете деца, а то е просто крайно бен и вие живеете в едно мазе. Да, доста... В истинско мазе, нали, пригодено с две легла там за децата. Ужас, аз това ще... Да, една стаичка. Не е ли покъртващо някакси толкова странно, крайно беден герой да изиграеш, ама... Ти пак намери си ли да направиш леко забавна тази жена? Ами да, защото аз не мисля, че въпреки тази беднотия трябва да униват хората и трябва да си намира човек щастието дори в... Тя според мен е щастлива, защото много обича мъжа си и много обича децата си. На нея това и е щастието, че обича семейството си, което е... Да, и стъпва върху това, няма значение също. Има на къде да се оправят, няма как да стане по-лошо. И тя има вярата, тя не спира да мечтае тази жена.
Тя си мечтае непрекъснато колко ще е хубаво, когато един ден има пари. Въпреки, че този ден може да надойде скоро. Между другото, в обсъждането едно време съвсем в подготовката на филма имаше, сме обсъждали в това мазе, имаше дори писани такива крайно комични неща, нали, които не стигнаха после в сценария, но имаше едно, не знам дали го знаеш, примерно лежите и обсъждате нещо там за някакви замъци, някакви богатства. Да, да. И в това време по тръбата минават говната, нали, с извинение. В смисъл, нали, знаеш един шум, който и един от вас двамата е такъв поглед. Айде бе, не се спряхте, бе, не се спряхте, а нямате пари, какво да ядете, като губите сте, нали? Това не го знае. Еми хубаво, ти забавлява се, малко помръзна. О, това беше ужасно. Аз съм много, не мога да държа на студ изобщо. И един ден във Видин, като снимахме, до Дунав снимахме, така наречената сцена Боба. И бях облечена сигурно с 4 блузи, жилетка, яхкия, имах един огромен шал. Не знам сколко, бях навлечена с няколко панталона и измръзвах от студ. Даже не помня кой, някой от момчетата видя, че взеха да ми замръзват ръцете, да посиняват, отрязаха ми едни ръкавици. Погрижиха се да. Погрижиха се за мене, защото аз наистина много, много ми беше студено. Това беше, може би, най- тежкия за условия. Да. Ние след това и прекъснахме снимки за някакъв период. Да, точно в този ден. Заваля сняг ужасно. И беше много студено. А добре, ти само няколко снимачни дни имаше. Успя ли да намажеш нещо забавно? Ами то всеки един ден беше забавен, защото всичките ми дни бяха с Живко Джуранов. И той е ужасно смешен човек, заедно с Ники Върбанов. Двамата са просто, не знам, между снимките беше много, много забавно. Еми да, аз вече има интервю на Живко качено. Аз много се смях, дето каза, че един човек си бил направил татуировката на гърба, сам си я бил нарисувал. Ами е. От начало не се усеща какво казва, нали? Да. Освен актьорството, ако имаш свободно време, какво обичаш да правиш? Ами аз много обичам да пътувам. И съм луда на тема самолети. Това е това, защото дядо ми е пилот. Е бил, да. Боен пилот или е бил? И на военни самолети е бил, и на пътнически самолети е бил. И аз от малко съм израснала с истории за самолети, с играчки самолети. И с него, като се видим, си говорим за самолети и си разказваме истории за самолети. Аз мога да го слушам с часове наред да ми разказва за полети и за случки негови. Еми те от първа ръка звучи доста интересно. Да, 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 много интересно. И от малко съм запалена да летя и да пътувам на различни места. Доста обичам да снимам фотография. Това даже... Ами разкажи, аз много обичам. Предимно в момента снимам в надвис изпити, представления и общо дето ми се занимава с фотография на сцена, да снимам. Тоест ти си снимаш колегите в състояние на сцената? Ами да, снимам им представленията. Еми това звучи интересно. Да. Ама общи планове ли търсиш как стоят на сцена или търсиш портретите? Ами всичко. Е, добре, някъде не моля ги видим тия снимки. Да, в Инстаграм си направих страница. Казва се Where Are You Going? Хубаво, аз ще дойда да го видя Инстаграма. И аз този Инстаграм, нали съм нещо още не мога си направя. Деца, кажете да си направили Инстаграм. Такива долу бялото, нали? Да. И аз като им казах, че мога да ползват бялото, дето хейтерите го обичат и нямам едно мнение от това. Това между другото е много смешно. С бялото. Да, ползвайте това бялото отдолу. За хейтерите. Ще дойдем да видим. Благодаря, че дойде да си поговорим. И аз благодаря. Чао. Чао.